Здравейте хора, аз съм Уникс и това е пореден епизод. И сме с Блейстимър. Да. И сега ще спрем на пауза. После като стигнем, ще го пустим. Ще ви покажем едно нещо. Не, всъщност, след малко. Да снимаме. Ето това е Света гора. Надявам се този клип да има много харесвания и някой от пакта да ми хареса. Много гори вече. И да ми напише коментар. Вижте, бойдисайте те с гори с олио, да знаете. Да, има едно момче, дето обича олио и вика, приятелите ми мислят, че съм луд за олио. И на другия ден се събужда олиото, гушна олиото, изпал с олиото и вика, нов ден, ново олио и почва да пие олиото. Ей, сега се връщаме, като сме се качили. Знаеш какво? Знаеш? Ей, сега се връщаме. Така. И не сме стигнали, но реших да я покажа хубавата природа. Може ви харесва. Само става и сега съм на предна камера, но видях, че не съм. Камък. Той. Стана още малко, дами и господа. И дано да няма опашка, защото предния път аз ходих и да. Имаше опашка. Хора, той наблизо. Ако се чува силно, това е от него, да знаете. Не е вярно. Добре, да. Гледайте му клиповете, ще видите. Сега ще обърна ето така, за да става по-хубаво. Не, така ще обръщам, като си напред на камера. Гледайте, ще приятно. Тук ли ще минем или оттам? Айде напред, каквото ти. Добре, така има стъпалца. Продължава нагоре. Няма много да Така. Тук сме си едно в The Forest. Да, само ни трябва една запалка. И сме като The Forest. Правим си лагерен огън, правим си палатки, както ги правят. Сме готови. Да. И оцеляваме тук след, само ни трябва канибали. И той. След трябва малко хора за канибали толкова. Точно. Ама са мъртви. Така. Блейстимър. Блейстимър. Як с мен Даниел. Не му се абонирайте, да знаете, базикам се. Абонирайте му се. Абонирайте му се, бе. Как няма да му се абонирайте? Як с мен Даниел. Можеше да дойде. Не знам. Спря да снима клипове, хора, чуйте. Не е спрял. Карайте го да снимайте. Не е спрял кой. Карайте го да снима. Карайте го да снима. Не, просто днеска искам да му пожелая чаленджа да е хубав и да прави още яки клипове, защото... Ще прави челендж. Чао, Ексмен Даниел, прави челендж. Чао, Ексмен Даниел, вика. И така, Ексмен Даниел, пожелавам ти да имаш хубави абонати, да имаш повече абонати от ето този тук, но не от мене. Шегувам са, от всички не. Добре, така. Ето, да се видят взаимно. Здрасти. Здрасти. Много странно. Много странно, или нови Samsung. Дошли да се качим с телефонче. Ей, сега ще отидем на качението след малко. Спирам. Ще видите този приятел. И здравейте хора, върнахме се с клипа. В момента стигнахме. Върнахме се. Добре, ще ви покажа. Този приятел. Това е Зейн, ако си го спомняте. Абонирайте се за Ексмен Даниел също. Сега ще се върнем на по-якото след малко. Спираш ли? Ама аз? Не бе. Аз спирам. Кой не е успявал. И дами и господа, почти стигнахме. Клипът ще бъде завършен. И връщаме се сега. Аз ще кача след... Не знам какво ще правим и сега се връщаме. Не снимай клипа сега, де. Не е нужно. Дами и господа, дойде нашия миг. Да спирам ли? Не, няма смисъл. Знаете ли какво хора? Пишете ми в коментарите как да снимам на Анкро, защото им се магияйте. Да. Айде, Благодаря. Дами и господа, дойде нашия момент. Яо, ти ще боли. Оп. Юй. То е време на Блейстимър. Блейстимър, твое дете.
Добре, хора. Супер! Сега снимам Блестемър. Да, Блестемър, как се палят? Готеше клип да прави. Как се пуснате? Дами и господа. Чек, ти ще стане много яко. Чек, как се пуснате? Чек, аз веднага се нагозам да скачам. Видяхте ли за Коста? Да. За уи! И аз викам, Блестемър ще се пусне правилно и съм гледал. Ама чек, как седна и някак се откачи краката ли, какво стана? Видя ли какво се прави? Ей, се завиждам ми друго. Ми да. Ти ще стане доста яко. Ако малко го прерапа. Хората 100% ще имат. Сега напая жената. Искаш ли? Добре. 100% той видео ще има поне 5 абоната. Аз не мога да седна в тази. Така, дами и господа, само да се огледаме. Важно е да се пазим и започваме. Частното видео, което не знам как стана. Така, почваме с пая жената. Това е пая жената. Ранцата ми пречи. Ето и пая Това е жената. пая жената. Така, ще гледам. Вот. Това е доста екстремно. Не. Ми се лека по лека. Вау, и така паркура дет построихме в Майнкрафта. Бе, Не. моя паркур. Да, оня паркур, само че този е малко по-екстремен. Да, Така минаваш в дупки, трябва да падаш. Тук сме Така в Майнкрафт хода, да знаеш. Той ще кажеш, че... Времето напредва. Малия, И дано да... той не са пая жена, човек аз се заклеща тук от тесните дупки. Нови. Ох. Хора, това не са видя. Уи! Не са видя. Ама на неговия клип, О, боли. на неговия клип ще му го видите. Как Уау. стана. Пишете Блестемър, опа, ако искате да го видите на него, пишете Блестемър. Напишете ми канала, влезте има да се казвам. Пак ако искате да видите мене, напишете... Уникс Биле. Да, Уникс Били, вие би трябвало да знаете, защото няма как да сте го гледали. Ама ти имаш повече абоната, защото имаш повече. Човек едно хопи ма гледа как снимам, само че ма гледа. Вика Коста, тук, What? Искаш ли да помните? Се качим до върха. Това викаш с телефони. Що не? Си шегувам се. Той трябва да си доста екстремен. Аз съм екстремен, човек, аз ще скоча от Еверест. Не дей. Хора, Не дей, ще умреш. Ще скоча от Еверест с богати. Богатето. Ти ще е още по-зле, ще си биш голата И то ще папката. ме предпази и ще стана най-великият човек в Зумба се историята. супата, храупата. Зумба се супата в храупата. Ай сега, ако заседна... Ами сега да слизам. Маля! Да слизаме хора. Аз ще мина през дупките като Спайдермен. Минавам те през дупка по дупка. О, Хора, той ще Яп. получи малко фал. И да, това ще е всичко за Хора, това. ще го- Надявам се да ви е харесало. не, дай още, дай още. И ще спрем епизода и сега ще се върнем. Яу. Чао, до после. И така, сега ще минаме малко гадно. Така, отдолу, много гадно. Стана. Добре, Който иска да види това място, елате в Света гора. И аз мисля да правя следващ клип. Ако О! Гадост. Ами това ще е всичко за първа част. Надявам се да ви е харесало. Пипнете, абонирайте се, ще правя втора част и чао. Уй! Аз още няма спирам клипа. Блестем го спря, защото може да му се изтри сам. Той ще прави явно два, аз само един, но този ще е много дълъг. Някъде половин час. Шегувам се. По-рано ще. Трябва половин час. Без бързо. Качва ли си го? Ама не. Ама беше на Майнкрафт 30 минути. То стана ли въобще? Не. Аз преди не знаех как да се качва. Аз знаехте. Wait! Не съм го натискал. Защото исках да я изненада. Я ми дръж телефона за малко. Няма. Не. Няма, не мога, виж ма. Заклещих се. Че на поможе сна. Човек снимаш. Заклещих се. Добре, дай. Дръж за малко. Дай Samsung, че ще ти го фрасна. Добре, сега спираме епизод. И добре, върнах се от опрането. Той сега ще пробвам да го изкача.
Сега ще пробвам да катера нагоре или не, ще сляза и пак скача. Които гледат Ще това видео, започна аз съм гадно. Геймстеймър. Това е втори част. Challenge of Queen. Win. Оп. Challenge of Почвам. Сега. Win. Днеска не знам какво ще правим. Така, спирам и ще правя втори епизод. Надявам се да ви хареса този епизод. Абонирайте се, лайквайте и